ГЕРБ е единствената политическа сила, която получава над 1 милион гласа на предсрочните избори. За партията на Борисов бюлетини са пуснали 1 милион 147 245 души. За БСП са дали гласа си 955 214 българи. За коалицията Обединени патриоти до урните са отишли 318 512. За ДПС са гласували 315 786 души. За Воля са пуснали бюлетини 145 636 българи. Реформаторите са подкрепили 107 397 души. За Да България са гласували 101 217. Гласът си за ДОСТ са дали 100 278 човека. За Нова република са пуснали бюлетини 86 983. Квадратчето Не подкрепям никого са избрали 87 852 души.